затваряй тук. Охо. Думи, затваряй тук, котката ще Винаги излезе. затваряй само. О, чакай, че другата врата е отворена. Ами, котката ще излезе, няма да знаеш това. Ти да си снимал, бе. Затвори и там. Да си знае. Тати, кажи здрасти. Това е дек. Това е дек. Трябва да се бъди с... Това е Зайо. Това е дек, yes. Там ще е басейна, нали? Там ще бъде басейн. Да, ще го изробим. Само да не миришеше на война. Но и как може? Но им бегай ми с тази камера от тук. Абе, усмихни се на мама, ще го пратим, бе. Само не го слагай на YouTube, защото съдя. На YouTube ще го сложим как. Това горе какво е обаче? И това е малко отстрани. Ми не знам, аз чуя и това там какво е. Да, и това не се знае. Това според мен е отдушник към... Какво намери, бе? Ето е го горщи. Що? Се размножат за много Не е време. красиво, да, ще се размножат. It's gonna be a little bit darker, like kind of brownish, but it, like you can see the wood, which is, I love it. And then we're gonna buy Pappy Furniture. We found a good set. And most probably we will put it some more time. Марти е там долу въгъл. Usually it's double the Марти събира глухарчета. Hello. have to like get Nobi. Not Salavan. It's just like when we decide to have it, this is just Моля? Няма сърка, сега да ги събирам. А как ще ги съберем? С греблото, бе, тати. Най-малкото, тати, с една пръчка за бодене, не.